Дългогодишният солист на Софийската опера и балет, мецосопранът Иванка Нинова, получи академичната длъжност професор в вокалния факултет на Националната музикална академия професор Панчо Владигеров в София. Нинова защити успешно всички изисквания по процедурата пред комисия на академията и външни оценители. Иванка Нинова води свой клас във Висшето училище от 1992 година, а през 2001 година стана доцент по оперно пеене. Работата с студентите винаги ми дава огромна радост. Много зареждащо е да виждаш как в течение на времето гласа на всеки от моите възпитаници се развива и те порастват, като с много работа и усърдие всеки от тях се преобразява в завършен певец, разказва професор Иванка Нинова. Винаги съм отделяла голяма част от времето си на моите ученици. Най-важното нещо в пеенето, след наличието на талант, разбира се, е певческото дишане, защото то е фундамента на школуваното и професионално пеене. Самата аз принадлежа на белкантовата естетика и през целия си творчески път съм се стремяла да следвам няколко важни неща. Лекотата в пеенето, съвършенството, оперните италиански стандарти. Никога не съм търсила самоцелното показване на глас. Следвала съм стриктно всички изисквания на композитора, указани в партитурата – динамика, штрихи и стил. Всичко това се опитвам да предам на своите ученици. Винаги им казвам, че не е важно да се пее силово и самоцелно в фортисимо. Не бива певеца да се преекспонира и да доминира вокално, а най-важното е да прави музика. Професор Иванка Нинова признава, че неразделна част от обучението и представянето на певеца на сцената е актьорската игра. Като част от преподавателската работа на професор Иванка Нинова са и майсторските и класове, които тя провежда в музикалните академии на Кишинев, Молдова, Донецк, Украина, Сеул, Южна Корея, Отава, Канада, Македония. Професор Нинова преподава през лятото на последните 3 години и във Варна, където в майсторските и класове се включват не само студенти, но и действащи певци, в това число и от поп-сцената. Тази година е важна и щастлива за мен, защото отбелязвам 60 годишен личен юбилей, 30 години творческа дейност на сцената на Софийската опера и балет. Висока оценка и израз на признание за моята работа, които много ме зарадваха, бяха връчените отличия Златна лира на Съюза на българските музикални танцови дейци по-рано тази година, а на 24 май бях удостоена и с приза Деятел на изкуството и културата на община Видин за приноса и дейността ми към културата и изкуството в региона, споделя с гордост Иванка Нинова. Щастлива съм, че с времето моите студенти стават утвърдени имена в професията и завоюват своите успехи не само на българските сцени, но имат и свой път в чужбина, с участие и завоювани призове на големи конкурси и гастроли в престижни театри. Гордея се много с моите отлични студенти. Едва ли бих могла да изредя всичките, но бих откроила Петя Петрова, която е и моя асистентка от 3 години, Лидия Златева Тошева, Доротея Доротеева, Валери Георгиев, Михаил Михайлов, Михаела Перова, Весела Янева,
Мирела Ямбаджиева, Стефани Кръстева. На всички свои възпитаници пожелавам да продължават смело напред, да не се отказват и да следват мечтите си, да прилагат всичко това, което са научили от мен. Вярвам във всеки мой ученик. Те са част от мен, защото във всеки един съм посяла любовта към пеенето и музиката, отдадеността към изкуството, волята да работи и постига желаното, усета и стремежа към красивото белкантово пеене. Моите успехи са и техни, а техните мои. На добър час!